Здравейте и добре дошли в новото видео на Drag Racing Street. Така, първо искам да кажа честита нова година на всички. Днес сме се събрали тук, за да говорим за тайната награда, която Drag Racing Street дава на даден човек от отбор, който е първо на дадена територия. Примерно, ако нашият отбор е първо място на една от всичките тези територии, му дава награда. По случайен избор избира един от членовете на отбора и дава награда, която ще я кажа след малко каква е тя. Така, сигурно ще чуете как нашият отбор стигне до тук. Това се случва наистина много трудно. Като първоначално в отбора трябва да има 20 човека, които цъкат репутация мигновено и да играят сериозно. Флагът за репутация трябва да го има задължително. И така, като успеете да играете по-редовно, ще съберете повече репутация и ще се класирате. Ако хванете първо място, ви дава наградата, която е така зелени, от тези зелените тук на отбора, и дава ето това Porsche Cayenne. Точно така, чуйте ме добре, това Porsche Cayenne се дава на един от участниците в даден отбор, който е допринесъл за победата над тази територия. Ако, примерно, вашият отбор вземе 10 територии, нещо, което е невъзможно, поне аз не знам някой отбор да взема повече от 2, значи ще има 10 поршета, които ще се раздадат в отбора и шансът да се паднете вие е наистина много голям. Така, искам да ви кажа какво ви очаква, че съвсем скоро ви очаква проект, ще правим нов проект. Затова, ако сте забелязали, през цялото видео не сменям колите, стоя на BMW-то. В момента игра Team Competition и затова ето такива го не е. Но радвам се, че гледате това видео, хора. Абонирайте се за канала, харесайте видеото. Чао, чао и до нови срещи!